17 отбора от страната и 3 румънски тима си успорваха наградите в първия национален шампионат по брейкденс и попинг, организиран от русенския клуб Air Style в зала Дунав. Журито от бивши брейк звезди също показа уменията си за радост на многобройните фенове на атрактивните танци. Водещ беше Самуил Топалов, известен като Sam the Man. За уникалната атмосфера в залата се погрижиха двамата диджей Борислав Йорданов Not Easy и Ивайло Витанов Калата, както и гост-изпълнителят Фо. След много спорвани битки, в които участниците демонстрираха уникални акробатични умения и чувство за ритъм, категорията 3 срещу 3 спечели софийският Монстрайд. Първата награда в попинга грабна шуменецът Даниел Серафимов. Стефан Георгиев Шифура извоюва победата в 7 to Smoke. За най-атрактивен отбор беше избран букурещкият Frequency. Наградата за най-малък участник и тили при търговшкият тим Трезио.